прокляте лято! Това е един от големите проблеми, аз съвсем малко ще се отклона. Това е един от големите проблеми, че държавните служители са на път да изгубят доверието си в държавата. Това може да се окаже опасно. Ние на практика сме лишени от възможност да си планираме живота и да прогнозираме какво ще ни се случва, и не говоря за 5, 10 или 15 години напред, а буквално за месеци и за години. До министър-председателя на Република България, господин Бойко Борисов! За себе си какво да ви кажа, ако след толкова години в БДЖ остана на борсата, на 47 години съм, предполагам, че някакси ще се справя и може би ще оцелея на пазара на труда. Но няма да ми бъде никак лесно.